Premium Beauty Brand of the Year 2022. Премиум бранд на годината – Биолжи Решерж. Добър вечер! За мен е чест да съм тук сред вас от името на легендарният френски бранд Биолжи Решерж и Весела Куртева. Благодаря за тази награда. Грижете се за себе си, което винаги ще ви накара да се чувствате добре. Приятна вечер! Винаги съм много щастлива, когато виждам тази прекрасна усмивка. За мен беше повече от ясно, че това ще бъде бюти бранда на годината. Ти самата вече повярва ли си в това ти ампула? Аз съм изключително щастлива, че от може би 4-5 години познавам Биолжи Решерж и от момента, в който се запознах с този бранд, любовта ни беше като тази абсолютно импулсивната и всичко, което съм използвала, вярвам, че наистина действа. Не познавам човек, който да не е използвал бранда и да не се съгласи с мен. Така че, не знам, преди това така не отделях толкова много време за грижа. Сега, когато го правя, си казвам, това е времето за мен, да се чувствам аз добре, да знам, че, така да кажа, инвестирам в себе си, в дългосрочно да се чувствам добре, така че съм щастлива и горда от Биолжи Решерж тази награда. И ние сме изключително щастливи, че човек като теб, който наистина има експертизата и разбира от козметика и грим, съветва хората. Надяваме се скоро да те видим отново в ефира на Cold Fashion, за да ни разказваш много за грима. Благодаря и аз. До скоро!